моите скъпи съотечественици, братя и сестри, аз искам да й кажа, че съм дал буко възмутен. Направо съм учуден. Деца вика втрещен, не мога да повярвам, че тая работа стана. Тая глупост правителството да си подаде оставка, защото бат Бойко бил обещал, че ако той тъмън тъм. Кой те би показката да говориш такива глупости? Кой те кара да обвързваш един избор с другия? Кой те подучи тебе? Я ми го кажи да му той да му... Как така? Айде, дадахме оставка. Хубо, като искат бат Бойко си дава оставката. Да я даде, ама другите що да страдат край него? И гледай хората край него направо, плачат, гледам, сълзи избиват в очите им. Не могат да повярват. Тя се вика, вместо да довършат започнатото, сега какво? Една година и половина по-рано, други ще довършат. И кой си мислите? Кой си мислите? Природата нищо не се губи, само се видоизменя, деца вика. Няма вакуум. Вие като не такова, другите ще такова. Гей, колко работи такова, ама... Кой който си направи сам, никой друг не може му го направи. Той го е казал мъдрия български народ. Аз мога и кажа и други работи, кой е казал на урода. Прост народ, слаба държава. Бил обещал. Ма хората, то и аз обещавам. И аз обещавам, ама изпълнявам ли го? Ако не беше си дал ставката, всяко чува за три дни. А да ланкате после, айде. Ама, кора направим, кора направим, макъл. Ум царува, ум рубува, ум патки пасе. Той то. Гледайте ма мен, бе. Колко години съм кмет, колко години управлявам. Що не подавам оставка? Що? Щото е да подам, пак мен ще изберат. Тук има един летец от стопанската авиация се натиска, ама няма стане неговото. Аз да не съм. Няма подам оставка. Няма да подам оставка, няма да направи това кеф. Ще стоя, няма мърдам. Аз един път захапили, съм кът питбул, не пускам. Около ще пусна, аре, море. Пей!